Ами да се изправим. Господи, славата бъде на името Ти, благодарим и Ти, че ни даваш тая възможност да се събираме в Твоето име и това е заповед от Тебе, да се събираме, защото ни е обещано, че общението ни в Христа Исуса ни очиства от всеки грях. Ние не знаем какво става, но знаем, че когато се събираме в Твоето име, Твоят Дух е посред нас. Ние те молим да ни опазиш, да не се отклоняваме наляво и отдясно от Божието Слово, което да бъде еталон за нашия живот, еталон за нашето говорене. Господи, от всякъде има атаки, Ти знаеш. Ето и в такива книги, които са духовни, пак се промъква лукавия, пак се промъкват антихристи с задача да отклонят Твоя народ. Но ние знаем, че този, който се ръководи от Господа, няма да се посрами и няма да се отклони. И затова те молим и за Твоето ръководство. За Твоето ръководство на това събрание, за Твоето ръководство в нашия живот, за Твоето ръководство, Господи, и на нашите близки, роднини, приятели. Молим и Те за тези наши брати и сестри, които са утеснени, които са болни. Молим и Те за сестра Гинка, докосни я сега и цария, унищожи вирусите, грипните и бактерии и цария съвършено, слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Господи, за този болен, тежко болен човек, Ти знаеш. Захари. Как се казва? Захари. Захари. Молим Те, Боже, издигаме Твоя предмет да бъде осветен пред Теб и когато бъде поставен върху тялото Души Святи и чрез силата на изцелението в Исусовото име, посети го, изпълни го със силата си от главата до петите и изцери тялото му. Господи, Ти си животворящ дух и можеш да оживотворяваш и ето аз съм свидетел на изцелени тежко болни, които медицината е вдигнала ръце и Ти си ги върнал от смърт в живот. Молим и Ти, Захари, да бъде върнат от смърт в живот, да бъде изцелен. Господи, помилвай го. Молим и Те, Господи, и за Димитър, внука на сестра Гинка, докосни го, благослови го и цари го. Молим и Те, Господи, за Васил, съпруга на сестра Цецка, изцери го от подаграта. Молим и Те, Господи, за всички Твои люди, които са атакувани от нечестиви духове, от зли духове. Владимир го развържи съвършенно и го изцери, Господи, и дай мир в духа му, в душата му, в тялото му. Молим и Те за Любомила. Молим и Те за Кристина и за други деца, на Твоите деца, развържи ги, освободи ги, цари ги. Молим и Те и за нашите похлад роднини, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Благодарим Ти, Господи, че вършиш чудеса и царяваш, развързваш и освобождаваш ония, които над Тебе се надяват. Ние уповаваме на Тебе, Господи, не отричаме и медицината, защото и лекаря Ти си го сътворил и Ти му дава знание и разбиране, но първо идваме при Тебе. Помилвай ни, благослови ни и цари ни с нас и в нас остани, Души Святи, поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Значи, когато каза да се ръководи събранието от Бога, Ти си застанал на един подиум, една маса, дълга маса с покривка. Ти си облечен в черен костюм, с бяла риза и с черна връзка. Така, и другото за този Захари, значи един е такъв кръст, се отпечатва върху това. Е, има печат върху предмета, като се постави, той е печат, нали, Святия Дух го вижда. Това е. Спирална пружина, така. Да. Пружина, така, спирална и навърха нещо като малка къщичка. А това за какво? За Захария. Но ясно за пръста. Да, също.
пружина. И то конусна пружина. Ми да. По-говърната като... Кажете, какво ще изпеете сега някоя песен? И да... Една нива, с началото на нива, тя е жълто побелала нива и един сръб тръгва да жълто с началото на нива. Ами... Ето и сега други жена. Трябва да изповядаш, да изповядаш карата си, може би Бог ще ти свържи някакви хора, да можеш да им говориш за Бога. Просто да кажеш, аз съм християнин. Когато става дума, нали, дали човек вярва, някои коментират, примерно говорят атеисти или какви да са там, твои колеги, приятели, казват, ние сме атеисти, ти само казваш, аз съм християнин. И то, ти фактически представяш Бога. И тогава Господ почва да действа. Да не се плашиш да признаеш си християнин, защото виждаме, че в България атеизъмът продължава да действа по различни начини. Кажете сега, коя песен ще изпее? 34. Не знаете ли? Коя е? 34. Широки пъти към смъртта. Широки пъти към смъртта. Някъде скажете мелодията. Трябва да даде тон. Аз. Yeah.
Гръцката митология се съгласила с римското право и така дошли европейските добродетели. Така ли са дошли? Пълна глупост.
Европейските добродетели са дошли от Евангелието. Дойде Евангелието в Европа и дойдоха християнските добродетели. От тъй ги е страх от Брюксел да кажа, че са християнски добродетели. Защо? Така че който и ще да е, щом говори нещо противно на Евангелието, не го приемаш. Ти си казал за себе си, не го приемаш. Почитам го като такъв глава на католическата църква, но като говори нещо, което не го приема. Сега и той е папа, сега съгласен ли с тия обратните, казва, еми ние, нали, те така трябва да ги почитаме, да ги уважаваме. Ще ги почитаме и ще ги уважаваме, а не те да си правят реклама и ние да ходим и ние. А ние да им се радваме и да ги ръкопляскаме. Това е содомия. Какво ще почиташ содомия? Те са болни, те трябва да им се помогне. Съгласен съм, но не телесно са болни, а духовно. Духовно, да. Ти говори да започитаме и уважаваме светии. А той е светии Григорий Велики, не кой да е. Обаче има отговори такъв, аз го отстраня. Аз го почиташ, бе, пак го почиташ. Но не съм съгласен с това, което може ли от него име написано. Не знам. Може от него. Абсолютно има нещо на Григорий Велики. Ама що? Който е да вижда, че не е верно, той може да е автора на тази книга, която пише, която е писана уж от негово име. И той си влага негови мисли. И затова можете, затова светия пише, зоря светия, пише това, това почитам. Свети Григорий, свети Василий, свети или кой си почитаме и това са, нали, учители на църквата. Но ако пише нещо вътре, противно на Евангелието, не го приемам. Край. Нашия приятел и брат Господа, свещеник Димитър от Чикаго, той редовно в Фейсбук си публикува за всички правници хубави икони и пише някои неща. И благодаря там, че пише, че нещо от път, че Господ даде да не направи богове. И аз му пиша отдолу под това, брате, тук ли си, и му цитирам, че Господ говори, богове сте вие, но пак ще умрете като човеци, ще падате като един от човеци. И нищо не коментира. И той, и що, не мисля да бъркваш постинка, ако не ти харесва. Викам, може да си види, аз му обяснявам, че може да си ми брат, може да си папа, обаче, ако говориш нещо противно на това, не мога да търпа да си заплачава словото. Като и страшно много взява, не? Пише го. Пише го това, не е писано, Исус го казва. Не е ли писано богове сте ви? Не е ли писано? Точно така. И аз му го цитирам това нещо, ама че ще ни направи богове, пише, че царе и свещеници, не че ще ни направи богове. Има определен смисъл, Господ, що ми го е казал? Има определен смисъл. Трябва да се смираваме, само и това е. Това е най-важното. Защото гордостта вкарва много бели. Или аз да се смирявам, като примерно, аз може да погреша да разберем този стих. Като виждам, че се нарушава този стих, не мога да не кажа, че това не е така. Това вече... Не го приемаш, казвам себе си, не е така, не го приемаш. И аз му пиша да не сбърка, защото той пише там, води служби, моли се. И като сбъркаш, ще отклони много хора след себе си. Всеки човек може да е сбъркал. И може и владика да е сбъркал. И виждаш и политиците, че ги величаваме до небесата. Чакай, политиците са повече са мъртви. Те не са, не говорят, те са мъртви. Ама някои политици са били християни. И не говорят за тия царе наши прави. Още една песен. Просто си тук влак. Кажи. Господи те влак. Да. Добър ден. Thank you.
Когато сне седмият печат, настана тишина на небето, около половин час. И видях седемите ангели, които стояха пред Бога и дадоха им се седем тръби. Тогава дойде друг ангел със златна кадилница и застана пред жертвеника и му се даде много тамян. Та с молитвите на всички светии да го тури на златния жертвеник, що беше пред престола. Димът от тамяна с молитвите на светиите се издигна от ръката на ангела пред Бога. Ангела взе кадилницата, напълни я с огън от жертвеника и я хвърли на земята. Тогава се появиха гласове, гърмотевици, светкавици и трус. И седемте ангели, които държаха седемте тръби, се приготвиха да затръбят. Първият ангел затърби и се появи град и огън, смесен с кръв. И паднаха на земята и третата част от дърветата изгоряха и всичката зелена трева изгоря. Затръби и вторият ангел и като че голяма планина, пламнала в огън, се срина в морето и третата част от морето стана на кръв. И умря третата част от морските твари, които имаха душа, и третата част от корабите загина. Затръби и третият ангел и от небето падна голяма звезда, горяща като светило и падна върху третата част на реките и върху водните извори. Името на тая звезда е Пелин. И трета част от водата стана на Пелин и много човеци умряха от водите, понеже се бяха горчили. Затръби и четвъртият ангел и биде ударена третата част от слънцето, третата част от месечни, третата част от звездите, за да потъмнее третата им част, та трета част на деня, както и на нощта, да не свети. И видях и чух един ангел да хвърчи посред небето и да вика с висок глас: горко, горко, горко на живеещите на земята от останалите тръбни гласове, на тримата ангели, които ще трябва, ще тръбят. Амин. Може да седнете. И говорихме вече, че има неща в откровението, които те първа ще се сбъднат и ние не можем да бъдем абсолютно сигурни в тълкуванието, макар че много хора се опитват да тълкуват,
И затова православната църква не се занимава с откровението, ние се занимаваме, защото такава ни беше заповедта от Матея 1 глава 1 стих до Откровение 22 глава последния стих. Да се чете Библията наред, защото много хора и много църкви са си избрали подходящи текстове, те си ги четат, които им харесват и не искат да четат такива, които ги плашат, които се страхуват, че така ще стане, че една трета от човечеството ще загине, но това е, ще стане. И ние виждаме, че около нас стават пожари, горят дървета. Сега тук се говори, че България умишлено ги палят, за да могат да изнасят горите, ама не горят само България, горят в Испания, горят в Португалия, горят в Африка, горят горите. Сега много неща може да не са така, както Йоан ги вижда, по-натам ще говорим и за тия скорпии, които унищожават. И той може да е видял нещо, което по негово време трябва някои тълкуват за Перин, звездата, защото на руски... На украински. Перин, на украински Перин значи Чернобил. Чернобил значи Перин. Не е случайно. И тя е като звезда е гръмнала. И се... И знаете колко народ е загинал? Никой не може да каже. Никой не може да каже колко загинал от тая... Тие, дето могат, не искат. Тие, дето могат да кажат, не искат. Ама те не искат, но и продължават да умират хората. Да, да. Тие ракови образования от къде са? От радиацията. От радиацията. И напълно е възможно той да е видял точно това. Като звезда, че е гръмнала. Тя като звезда е гръмнала. И 66 години, казват се, разлага там стронци, ама не е само стронци, той има и други. Това е 66 години на половината са разлагали. Моля? На половината са разлагали. Полуразпад. Полуразпад. Значи 120 години земята ще учи. Ама тя няма да се... Половината на следващата половина. А, това е половината на следващата. Половината на следващата няма да е всичко да се разпадне. Да пази Господ. Но Господ може да ни опази и от радиация, и от всичко. Но тук се спирам, защото когато преди да стане това събитие в Чернобил, аз имах няколко сънища, единият сън беше, че се намирам на северо-исток от Киев. Отивам некъде на северо-исток от Киев. И там една група облечени в бели украински дрехи с шевици, нали, те имат разни шевици такива, пеят. Христос възкреси и смерти, и смерти от смерт поправ, Исус, че в огробен живот дарувах. И изведнъж застава един милиционер пред тях и ги мълчат и насочва пистолета към диригента. И в това време се чува страшен гръм. И всичко се стъписа и от небето се появи една бяла точка. А аз съм някъде наблюдавам като във въздуха. И тази бяла точка слезна долу и застана между диригента и полицая. И милиционера тогава. И той изпусна пистолета и се разтрепера. А Исус се обърна към милиционера и каза, той беше в белите, не бой се, защото ти казвам, че не е по волята на моя Отец Небесен да погине нито една човешка душа. Това беше сънът. Това беше преди Чернобил. Следващия сън беше, че чувам глас, който ми говори на сън. В
Михайлов град има тайно съвещание на антихристите, представители на партията, на комсомола, на земеделския съюз, на не знам кой, и на този таен конгрес решиха да унищожат християнството в България. Начинът на унищожаване на християнството е да се избият всички активни християни с лъчево оръжие, да бъдат хранени с изотопи, да бъдат облъчени с лъчево оръжие. Кажи им, че ще натрупам радиацията на главите им и на главите на техното потомство, ако не спрат да избиват активни християни с лъчево оръжие. И аз го казах от Донвона на Първа Евангелска. И на другия ден ми се обаждат по телефона. Да ти пишем или покана, или сам ще дойдеш. Къде да дойда? В Първо районно. Викам, не си хабете хартията. Идвам, само кажете кога. Отивам аз там и те настъркли. Абе, ти ли си новия пророк, бе? Ти какви глупости говориш, бе? Каква радиация? Ами викам, ще поживеем, ще видим. Ще поживеем и ще видим, дали ще има или да няма да има. Глупости! Викам, ще видим и дали са глупости. Ти ли си новия месия? И втори път на 26 март отново ми се повтори, кажи да спрат, защото ще натрупам радиацията на главите. И тогава виждам, че се намирам пред мавзолея. Нали знаете, имаше мавзолей. Точно пред мавзолея. И се чу некъде на север страшен гръм. И започнаха от небето да падат едни такива бели като тирета. Нали, такива падат и пронизват хората. И някакъв мъж ми каза, ела да се скриеме в мазето на Народната банка. Аз не съм влизал в мазето на Народната банка, но ме води по някакви коридори насам, натам и през една железна врата застанахме да се скриеме. И там чух глас пак така във въздуха. Радиацията прониква и тук. И го казвам това, а пък в небето се видяха образите на двама души, брат Поти Янев и сестра Мусийка. Ще накажа това поколение за смъртта на Поти Янев и сестра Мусийка. И аз се заинтересувах как е Поти Янев, как е починал. Той е тръгнал от Бачо Киро, беше там проповедник. И когато казаха Поти Янев проповядва, църквата е пълна, даже отвънка тия идваха от радиците и казваха да се затворят прозорците, защото хората на тротоарите слушаха какво проповядва Поти Янев. Да се затворят прозорците, там хората ще издушим и тук, какво се затварят прозорците. А и мен ми извикаха там от радници, какво търсиш тук, какво търсиш? Абе, викам, то си е моя работа, вие си гледайте вашата работа. То си е моя работа, какво търся. И това е заблуда. За вас е заблуда, за нас не е заблуда. И той казва, другата неделя, брати и сестри, ще продължим, но ако Господ е решил да ме вземе, аз съм готов. Тръгва си по пътя, пада до Пирогов, карват го вътре и оттам ги изкарват умрял. Какво се прави с него, не знам. Но вие знаете какво стана. Точно след един месец гръм на Чернобил, скриха го и тогава... А още един сън имах, преди да гръмне Чернобил. Въцарява се антихриста и някакъв мъж ме води и казва, ела да видиш къде ще се въцари личността антихриста. И аз влизам в някаква зала, където някакъв храм ли е, който всичко е от злато. С
стените са от злато, даже ми показва, ето и туалетните са от злато, както нали, Ленин некој е проповедвал, че туалетните при комунизма ще се правят от злато, да не раздасва. И видах едни хора, облечени в фракове, с бели ръкавици, бели ризи в фракови, с бели ръкавици. Той върви напред, те са след него, с черна коса, млад мъж, намръщен, симпатичен, красив. Те върват след него и той, който ми обяснява, казва, това са франкмасоните. Те ще го вътцират. А след тех върват комунисти с червените знамена, след тех са комунисти, след тех са комсомолци, след тех са даже имаше пионерчета и какви беха там тех? Чавдарчета, деца върват след тех. И аз, той ми извежда там, нали, от този дворец и там някои сестри започнаха да пърлят камъни срещу мене. Една сестра взема една буца мозайка и я пърни, удари ме по гърба с мозайката. Това, който ме води, се върна, паная за крака, извие крака и тя почна да пищи и вика, кой ти каза да хвърляш? Аз я познавах тази сестра. Ходеше на бачо Киро. И няколко дни след този сън заболява крак, не помня кой крак, и така отиде се от крака, умря. Веса се казваш. И още един сън имах, пак за Чернобил. И всичко това го казах пред Авона, обаче никой не вярваше, нали? И когато стана, тогава тия, които са чули, ми срещаха, помни, брат Петър, помниш ли какво казах за радиация? Помниш ли? Викам, помня, а вие дали помните? А аз го помня. И когато гръмна вече, направиха два опити да ме ликвидират, неуспешни, защото Бог като каже нещо, колкото и да е страшно, и ти каже, кажи го, казвай го и той поема защита. Той ще те защити, нищо не мога да ти направя. И в Александър Невски ми среща една сестра. Брат Петре, предстои ти страшна катастрофа. Отец еди кой си е видал във видение, че те удра кола и целия си потрошен и те чака много голям кръст и много големи страдания. И аз се усмихна и казвам, сестро, много големите страдания ги понесе Господ Исус Христос на Голгота на кръст. Заради мен и заради теб, да ти да не си на кръст и аз да не съм на кръст. Тази сестра се прибира от църква, прекрачва прага на дома си, пада на прага и умира. И наистина това беше на 4 май, нали след Чернобил. На 15 май правят опит, а идва един пророк от Божия църква. Брат Количев каза в събота да казваме имената, не да казваме един брат. И този пророк беше много известен в Божия църква, Цвятко Джонков се казваше, дойде при мен и ми каза, те Бог ще те унищожи и ще загинеш като Бранхам. А Бранхам, нали, мексиканци ми донесоха едно списание, как е загинал. Бранхам е бил, е катастрофирал с инсценирана автомобилна катастрофа от мексиканци. Мексиканци, които ми било платено да изкочат, нали, Бранхам върви, по пътя да изкочат срещу него, да го ударят с по-голема кола, и жена му умира, а той е в много тежко състояние и Бранхам казва на сина си,
вземи ръката ми и я сложи на главата на майка ти. И той слага ръката и казва: Господи, аз отивам при теб, но възкреси жена ми. И жена му възкръсва. И остава жива. Това е последното чудо, което Абрахам е направил. А по 50-те църкви се плюе срещу Абрахам, измислят се лъжи. Ето сега като за Свети Григорий, нали, Свети Григорий е разрешил жените, които не са в, нали така, които са неразположени, няма проблеми. Това не може да бъде. Това не може да бъде. Свети Григорий ще говори против Библията. Това са сегашни такива нагласени работи. И така ще бъдеш унищожен като Абрахам. И каза, Абрахам е правил чудеса. Каже на крушката да угасне и тя угасне. След това каже да свети, ма нема такова, не, това са глупости. Това са лъжи и измислици, за да може да бъде оплют. Сега той може да има грешки и Абрахам. Сигурно, защото той е човек. И Бог допуска, за да не ги издигаме в богове, дето ви казва, вие сте богове. Бог не може да се греши, при Него не може да има грешка. А ние сме човеци, и аз греша, и правя грешки. И като се слушам, в това казах в събота, че през 20 век са загинали 20 милиона. Не са 20, 200 милиона. Не са 20, 200 милиона са загинали. Ето аз се панах там, че съм грешен. Моля? Войните. От революциите, от този дух, от третия, от рижавия кол. В Съветския съюз са загинали 66 милиона. Милиона, 66, 10 българи. В Китай 70 милиона са избити. Пол Пот там колко милиона избиха, не знам. 2-3 милиона. 2-3 милиона избиха. Това са 7 милиони, това не са... Нали, правите сметка, стават 150-160, а войните 30 милиона, 2 милиона югославяни, 4 милиона поляци. Сега стараят се да опровергават това, че 11 милиона евреи са избити. Който сега и до 11 или стигнаха вече? А те колко беха? 6? Претендираха там някакви цифри. Ама няма нужда да се увеличават нещата. Кажете истината. Толкова са и толкова. И България, между другото, загинаха 30 000 във Втората световна война, благодарение на обявената война от комунистите, нали, да биеме фашистите и така. Направо ги пратиха на избиване. Направо, на мене Войчо ми каза, докараха, вика, доброволци. А те дали са доброволци и не са обучени. И ние им казваме, ако почне да се стреля вътре, в траншеите, в окопите, а те необучени младежи, вика, сутринта ги докараха и вони като почнаха да стрелят с картечните германите, те станаха от окопи да виж какво става. И вони ги изкосиха, сутринта ги докараха, вечерта ги натовариха, вика, в това и откараха. И те така загиваха. А има пък братовчет, той е написал една книга, първи братовчет е бил командир на някакъв танкова бригада, и това е била там от Самоков разузнавателя, и той е писал в книгата се и ми е разказвал, нали, че минават такива германски самолети и пускат такива листовки и пишат: българи, шосето не е минирано, обаче полето е минирано. Вървете само по шосето. А сме го направили, за да имаме възможност ние да се изтеглим. Ако бързате, ще дадете много жертви. Ще дадете много жертви. И вика, аз пращам двама войници с един мотоциклет.
с кош да проверят моста дали е миниран, защото те казват, шосето е минирано, ама мостовете дали са минирани. И прати ги и след малко те пристигат. Не, не, миниран, няма проверен. Ма как проверихте, бе? Еми минахме на там и на сам по моста, вика и не гръмнахте. И ако гръм не, значи миниран. Абе хора, имате ли акъл, бе? Нали ви пратих там да погледнете моста, да го гледате? Еми, щом не гръмнаха, вика, няма проблем. И пак и нашите вика командири, си бървиме ние лека по лека, давай през полето и почнаха да гърмат цели камиони във въздух. Те ги предупреждават и пак, но засекли ги некъде на някакво дефиле. Това ми го е казал и мой колега, че е бил там в тая бригада. И пак такива пускат им отгоре. Българи, ние си изтегляме, не влизайте в дефилето, за да не дадете излишни жертви. И вика командира, вика беше един партизан и какво? Качи се на един мотоциклет с кош. Напред! И напред, вика, те ни чакаха, да влезнахме в дефилето. Удариха първия танк, удариха и последния. Нагоре е вертикално, надолу е скала. Няма къде да сме. Няма накъде. А той вика командира, като почнаха да стрелят, удариха му там мотоциклета и той надолу в дерето. Отиде сме, но оцеле. Жив е, вика, остана жив. Защо е? Защо са тия жертви? Излишни. Излишни жертви. Същата история с Моше Даян, стана с Насър. Дайте да седнем на масата да се разбереме. Не дейте напада Израел, за да не падат мъртъвци и от наша, и от ваша страна. Ние сме уверени, че в тая война ще излезне победител. Но ще паднат много хора мъртъвци. Да не падат мъртъвци. И Насър отговаря, утре нападаме Израел. Израел от три страни е заграден с араби, от четвъртата е морето и Израел ще бъде унищожен. Това е моят отговор. Обаче техните самолети, еврейките излизат сутринта рано-рано, преди изгрев слънце, разрушават им самолетите по летищата да не могат да излетат и станаха, заредил станаха. 30 000 нарма планиха, 20 генерали, 200 офицери, станаха пред целия свет за Израел. Защо? Ми изпълнява се пророчество. Ще ги събера от четирите краища на земята. И съседните народи ще кажат, сега ще ги унищожим. Обаче аз ще направя синовете на Израел светило, а тях ще ги направя като снопи. И то така стана. И така стана. И тогава, аз не помня колко 900 хиляди или беха арабите, срещу и тогава Израел беха 3-4 милиона. 200 хиляди армия са извадили. И то вика такива старци, доброволци, и Господ върши чудеса. И ще се изпълни всичко това, което ние четем. Едно по едно ще си се изпълни. Никой не може да го спре. Като каже на ангела, хвърляй кадилницата, но тук искам да ви обърна внимание за Тамяна, защото в евангелските църкви не, Тамяна е поклонение на идоли. Какви идоли? Който кади Тамян, той кади вика на бесовете. На какви бесове, къде го измисля? Това е направо богохулство. Това е богохулство, ето го Тамяната. Ето го Тамяна заедно с молитвите на светиите. Аваком, мисля, че казваш пророк Аваком, докато има слънце и луна, ще се кади Тамян пред лицето на Господ.
Кажете го на некои пастири, го попитите. Ще се каде ли тамян? Не, нема, ние сме тамян. И димът от тамяна с молитвите на светиите се издигна от ръката на ангела пред Бога. Какво означава това? Че това на Бога ме е угодно, това благоухание на тамяна. Угодно му е, а не езическо. И молитвите на светиите също са му угодни като тамяна. И сега, ами сега пластовете така, нали, ще се ударат и ще стане земетресение, какво ще стане? Ами хвърли кадилницата и почнаха светкавици и кърмотевици и сега днеска казаха в Турция пет и колко пак земетресение. Пет и нещо. Еми идват си, ето го. Първа кадилницата, ангели и земетресенията почват. Значи през 18-19 век е ставало по 2-3 земетресения. А 20 е страшна работа. Увеличават се не... 7 пъти. 7 пъти се увеличават. Пак чуй проверил. 7 пъти. Чувате по целия свят. Сега ти сте, не е верно, това никога не е имало информация. Имало информация. Винаги е имало информация. Да не говорим, че стават по няколко земетресения на различни места на Земята в един ден. И затова това нещо се изпълва. Но молете се, казва, да избегнете все, що има да стане върху тая Земя. Може ли да го избегнем? Може. Бог ще ни избави. Бог ще ни избави от каквото и да е бедствие. И от земетресение да е каквото. Ние може да загубим материални неща, когато Бог говори на Еремия и той негодува, защото той е Божий служител и трябва и той да търпи заедно с народа. И той му отговаря, че на тебе пък ти опазвам живота и душата ти опазвам. Това ти е наградата. Опазвам ти душата, опазвам ти живота. В тия събития, които идват да станат. И не бива ние да се паричосваме и да се страхуваме, че станат такива събития. Ще станат. Защо? Ами защото Бог не може да търпи вече. Грехът до там е стигнал, че не може да търпи. Когато ви разказвах за тия тирета, които ги видех в так, нали като тирета, и нали там ми се каза радиацията прониква и тука, а при след това нещо, когато сънувах сена за възцаряването на Антихриста, той изледна от този дворец и тръгна по край една река. И така по край реката вървеха масони, комунисти, земеделци, комсомолци, пионерчета, нали, чавдарчета накрая, чавдарчета и всичко върви по край реката. И по край реката започнаха да като стрели, като куршумите излитат от реката и да хапят хората. И като почнаха да ги хапят, чух глас от небето, отровата на пиявиците като отрова на пепелянка. Като отрова на пепелянка. И след това съня продължава, аз слизам в кухнята, пускам чешмата и от чешмата падат пиявици. И отново чувам, радиацията е във водата. И по това време, не знам дали знаете,
на нашите другари са им докарали вода от Норвегия. Защото водата тук е била заразена, те да пият. Ама те си отидаха и те, въпреки че пиха от Норвегия вода. Обаче радиация имало и в Норвегия. Имаше един... Облак. Моля? Облака е ударили Норвегия и в Норвегия са издали заповед да не се яде никакво еленско месо, защото е панало върху елените. И други неща, но хората веднага са вземали мерки, а нашите мълчаха, защо, как може такова нещо да стане в Съветския съюз? Ами може, никой нямаше да ги осъди, ако беха предупредили хората. Можеха да се разсърдят техните началници? Началниците защо са казали? Но доколкото чувам, нали, не знам, чувал съм го това, че в казармата Добри Джуров е наредил на войниците на 1 май да не се дават салати. Отмениха военните обучения. Моля? Пак по заповед на Добри Джуров отмениха военните обучения на учениците. Нали в средните училища военни обучения. Отмениха ги тогава. Отменили се и обученията. Да. Е, това ще му се зачете. Нали може да е секъв. Нали, в него има нещичко. Но манифестацията не я отмениха за 1 май. Кое? Манифестацията за 1 май не я отмениха и... Манифестацията голички, децата там и отгоре облака ги... Да, да. И тогава валя жесток дъжд на 1 май. Еми то пожара. Бехме мокри до кости, аз бех на... И така и ние се чудим сега, толкова народ, онкологията е пълна с болни. Деца на 5 години, полно от рак. Ужас. Обаче, за да ги избегнем и тия неща, какво трябва да направим? Отричане от греховете на деди, баби, прабаби, прадеди, почитаме ги, обичаме ги, обича се ми, те са си наши роди, наша кръв и кот. И плът, обаче, отричаме се от делата. И брат Антонио, брат Петре, не може ли от болестите им да се отричаме? Да, ще се отричаме от болести. Защото ние като се отричаме от греховете и той болестите се. Защото голяма част от болести затова идват. Затова идват. Още това време не е дошло, но и то ще дойде, когато ще се помрачи светлината на Слънцето, на Луната. Сега, когато избухна там един вулкан в Северна Ирландия и в Северна Ирландия казаха, ето край дойде, Слънцето се помрачи, толкова дим, че са спрели в Великобритания, но всеки не спраха полети от това дим. Дали от това, дали от някакъв вулкан, но това вижда апостол Йоан. Луната се помрачи и звездите се помрачиха. И е възможно, нали, от някакъв страшен вулкан, една трета от небосклона да почерне. И да не се вижда ни слънце, ни луна, ни звезди. Нали, това го предполагам, не казвам, че е точно така. Но на друго место имаше едно пророчество, но това е в Стария Завет, което казва тревата не повреждай. Тревата не повреждай. Тоест радиацията няма да повреди тревата. Тревите ще си остават. Докато от другите неща дървета може да се запалят и така нататък. И видях и чух един ангел да хвърля, да хвърчи сред небето и да вика с висок глас, горко, горко, горко на живеещите на земята от останалите тръбни класове на тримата ангели, които ще затръбят.
И следващия път ще гледаме и ще поговорим за тия трима ангели, които ще пак има неща, които не можем да кажем. Той ги вижда, тия скакалци, вижда ги тия, но аз съм уверен и съм сигурен за тия скорпии, за които той говори, че ще ожилят човечеци и по 5 месеца ще имат страшни болки. Нали, от опит ви казвам, аз съм сигурен, че рака е демон. Казвам го това, защото съм свидетел на Павлина Барковска. Молихме се, когато се молехме, тя беше, тук беше това, бялото беше жълто, нали, рак на гениталите с разсеки по всички вътрешни органи. И доктор Бобчев е разрезал и е зашил. И след това, когато отива на контролен преглед, няма нищо. Всичко е изчезнало. И след 2 години тя разказва вицове против Бога и рака се върна. И Савка Шипкова. Студено ви е. Ой, каза, че може да попита за Савка Шипкова. Отидахме там, болно от рак. Правителствена болница са изписали и лекарите казали на мъжа й. Остават и 5 дни живот. 5, най-много. Молихме си, тя на 5-я ден отива пеша до правителствената болница, живее горе на кръста. И като я вижда там докторите, кой те докара? Пеша дойде. Не можеш да дойдеш пеша. Е, не мога. Пеша дойде. Минаха 10 години. И тя ни покани с сестра ни да отидеме на гости 10 години от Ицарените. И ни разказа. Спомня, че някакъв чекс ни предложи и кафенце, пихме кафето. Разказва как е било, как е станало. И ни разказа и за нейния съпруг, генерал Шипков, командваш ракетните войски в България. Се разболя също от рак. Но когато ние бехме там, той дойде, един висок такъв мъж, мина покрай нас и отиде на терасата и тя му извика, лежи там на леглото, вика, бе, хора са ти влезнали в къщата, кажи им, добре дошли, бе, той мълчи. А нея попитах, вярваш ли Бога? Тя каза, вярвам, и извади от възглавницата Библията. Ето, аз чета Библията и вярвам Бог. Когато обаче той отива след няколко години и се разболява от рак, той се обажда по телефона и вика, Савке, какво направи ти, че оздравяве? Ами много добре знаеш какво направих. Молих ми се на Бога и Бог ме изцели. Като останеш сам в стаята, коленичи пред Бога, смири се и кажи, Господи, изцели ме, как изцели жена ми. И той отговорил, абе ние тук сме с още един генерал и се помолихме, вика, ама не вярваме да има Бог. На кой ще се молили? Ние, вика, не вярваме да има Бог. А като сме си излезнал и той казал, дай ми имената на тия религиозни агитатори, за да ги пратя там, където им е място. Това са нейните. И това не го разказва. Не вярваме да има Бог и си заминаха и двамата генерали. И разказвали, че сега е срещали лекарите от правителствена болница, клатели глави, усмихнали си, еми стават и чудеса. Еми, стават и чудеса, това са нейни думи. Излизаме на вратата, това е долу на входа, на входа има така едно
голе, е такова нещо. То, преди да влезем и там имат така охрана от тия генерали. И когато отидахме, да, известени сме, заповядайте, влизайте нагоре. И сме на площадката. На площадката, казвам, имаше само две врати. Едната от там и едната от тук до асансьора. В средата няма врата, защото са и по-големи апартаменти. Тя застава на площадката и казва, ние стоим с нея довиждане. И тя казва, прочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние, като... И слизаме по асансьора и сестра ми казва, е, не може и двете да са верни. Преди малко ни говори, че е царена от рак, а сега никога не е била болна. Е, едно от двете, едно е лъжа. Слизаме и само след 2-3 дни се обажда нейната домашна помощница. Брат Петре, рака се е върнал, моля ви се, молете се за Савка Шик. Веднага! Разбирате ли, че това е демон? Демон! И аз заставах на амвона и казвам, брати и сестри, много съжалявам, сестра Савка Шипкова, Бог и цари преди 10 години от рак, но сега се е върнал рака. Само по една единствена причина. Тя не въздаде слава на Бога, а каза, че не е била болна от рак. А апостол Павел пише до Римляни. Като познаха Бога, не го прославиха като Бог и несмисленото им сърце се развръзи. Да се молим и за изцелението на Савка Шипко. И сестра ми до стената си ви дигна ръка и вика, късно е, но Щеска е починал. От тук разбирам, че рака е демон. А когато преди да отидем у Павлина Барковска, аз се молим, че в техния апартамент се разхожда един бик, черен. И аз нося един меч, ще е толкова голем, меч такъв голем. И той налете срещу мене, аз го мощнах тук в гърдите и той се струполи. И това е демона на рака. И аз си казах, и Пламен беше с мен и каза, бе, чакаме, нека да бъде и царена, па тогава. И аз се питам, Павлина, тая вечер Бог ще и цари от рака. Обещаваш ли пред нас и пред Бога, че Бог като ти цари от рак, няма да се срамуваш да кажеш на лекарите, като те питат, или който и да те попита, как оздравя, ще им кажеш, молихме се на Бога, Бог ни цари. Бог ми цари. И тя отива на контролен преглед, а Пламен си помислил, после ми каза, чакаме, нека да и цари Бог, па тогава ще и говориш за свидетелство. Но аз бех уверен, че ще бъде, защото този сън с този бик, който такова, бех сигурен, че е изцелен. И правят изследвания, лаборантката я пита, извинайте, вашите изследвания беха много лоши, сега са отлични. Кой ви е цари? И тя казва, ами казах, Бог. И те говореха, вика, точно беше почивката там на лаборантите около 10 часа, вика, бърбореха, вика, изведнъж като цари пана бомба. Млъкнаха и не гледат като втрещени. Ма тя вижда от резултатите. Отивам с резултатите при доктор Бобчев, там си събрали лекарите, той прегледа резултатите и се обръща същи думи. Павлина, кой ти цари? Ми вие, доктор Бобчев. Вие, доктор Бобчев. Той казал, аз? Аз? Връща се, прекрачва прага на апартамента и болките се връщат. И търчи на телефон. Доктор Бобчев, преди малко ви излагах. Знам, че ми излагах. Бог
Има и цари. Не се очудвам. Не се очудвам. Един път ми живя това. И след две години, съвършено здрава, ходи на работа, с Пламе беха в едно конструкторско бюро. В едно и също бюро. И по едно време, вика, събрали се там няколко жени. И Павлина разказва вицове против Бога. И аз оттам викам, Павлина! Тя продължа, Павлина! Продължава. И после я питам, добре, Павлина, като ти викна, Пламе, ти защо не мокна? Нещо беше ме обсебило и не ме пускаше и ме караше да продължа да говоря. На другия ден Павлина се разболява от рак. На другия ден. Разбирате ли, че това са демони? И затова трябва да се гонат тия демони и твърдо да се застане на страната на Бога. И може да се разказва бицо. Бог поругаем ли бил? Така че ето тия, които ще четеме утре или ако бъда утре или следващия път, според мене са демоните, които рака, като ги нападне и ги порази. Сега лекарите казват, събират се ми мъртви клетки, събират се, струпат се, трупат се и като се натрупат някъде, тогава се получава жив организъм. Това жив организъм, откъде идва този жив? Кой му дава живот? Жив организъм. Дяволски организъм. И той му дава живот. Ама той живот е и почва война за унищожаване на тело. Кой води война против човешкото тело? Човекоубиеца, Сатана. И затова специално в мирния договор, аз съм го чул това и затова ви казвам. Това е универсално лекарство против всички видове болести и рака. И рака. Рака отделно го чух, че казва и рака. Универсално лекарство. Но който от сърце го приема. От сърце. Който го приеме формално, няма да бъде. Формално, нали, разбирате. Елиния го насили, бе, не бе, като на Бойка, малката баща й. Добре, Бойки, добре, айде, ще го приема мирния договор. И малко преди да умре, викаме и вика, Бойче, абе, аз се покаях по този мирен договор, ама не вярвам никакъв Бог. И вика, умре. Какво се е казал? Същата работа, като генерал Шипков. Моля се за Бога, ама не знам да има Бог. Не вярвам, че бе. Жалко за тия хора. Жалко. Нали? А ние трябва да се молим за това наш народ, защото вижте какво. Аз си спомням на времето, че партията имаше 900 000 членове. 1 000 000. И тия 900 000 членове, ако не се откажат от тази партия, ако не се покажат, ако не приемат това мирен договор, и това са хора, ние ги подценяваме, но това са хора и военни специалисти, и инженери, и най-различни, защото за да стане инженер, за да стане заместник министър, за да стане летец, нали бехме при този летец, вика, може ли да стана летец, аз без да съм член на партията. Аз не съм мераклия, не съм я и приемал тия идеологии, вика обаче, за да стана летец, трябва да стане член на партията. Не може, има такива българи, които са достойни българи, но трябва да се покаят и да се откажат. Ако продължават хилядва огромните реки от кръв, викат за отмъщение. Викат, и аз ви казвам от опит, нали, за тия хора, които ги... За това им казвам. На хора, които родители са били партийни членове. Станат християни и пак почват да защитават. Е, не е било чак така. Е, не е било иначе. Разбирате ли? Той е тук ги гони, за да застанат на страната на Антихриста и да си издадат шамара. Абе, отричаш го това, почиташ баща ти. Това е една измама, една лъжа. Имахме братовчет, професор. И Войчо ми го пита,
Абе, аз вика съм прозор моделец. И тия комунисти ми излагаха. Ама ти си професор, бе! Ама как ти излагаха тебе? Ти си професор. И той вика, ама много лъжиха, вика, бе. Ама много лъжиха, бе. И то беше за добро и аз съм го приемал, че е за добро, бе, че тук ще стане рай, бе, че хората ще живеят. С насилие, с убийство. Моля? С насилие и с убийство, да, ще стане рай. Да, ще стане. И в село там, който е бил кмет на селото, Никола се казва, той е учредител на партия Търдово Камарци, учредител на Ремса и става кмет на селото на 9 септември. И изват тук от София специалисти му казват, списък на 20 души за трепане. Как така за трепане? Тук са земеделци и скотовъци, бе. Е, да нема ли баре 20 души за трепане? Ама те как? Си имат норма. Ма как 20, бе? Каква е тази норма, бе? От всеко село по 20 души за трепане. Ама чакаме, ние за това ли се борихме, бе? За това ли тия идеали тук ги разпространяхме? Не ме интересува, искам списък за 20. Имало ли е тук полицай? Имаше, обаче той падеше комуниста. И как така ги е пада? И с него върви, вика една партизанка и тази, добър полицай няма. А той, той е полицай, е казал на Лелята. Той е казал на жена си, да отиде при Лена, за да не те, виж как, човекът се е паднил, той се е паднил. А Леля ми да отиде да каже на Войчо, той е брат, бягай отдолу от Томарци, защото има решение да те арестува. И той избега в Елисейна и чака там 9 септември. Тогава не е било като сега, не знам какви открити листове, не знам какво е имало, но там да чака. Друг, дойде съобщение, полицая иде, прати жена си да беги. Той беги. И тия хора му казват, не има да се махаш тук от селото, защото ще мине една такава вълна и после се оправят нещата. Обаче партизанката идва и каза, не може да има добър полицай. Имаше ли горски, имаше ли полски? Е, добре, тия горски са пазали гората, бе, тия. Той, Никола Качамаков се казваше, е написал една книга, нали, как се е създала Ремса, как се е създала партия, как са тия, искали са 20 души за трепане и как той е напуснал партията и казал, аз за това ли се борих. Обаче е повярвал, нали, такива идеи. И сега ги слушам, нали, на конгреса им. Така ще направим, това ще направим. Да не говориме какво ще направим. И казвам ви, нали, аз знам, че те са имали кадри, хора, които са завършили, които са знали, нали, генерали, завършили в Московска там военна академия, други завършили друга академия. И тия хора са българи и те трябва да бъдат спасени. Затова чух глас от небето и искам да спасявам комунисти, които се каят. Но който не се кае, как да го спаси? Как да го спаси комуниста? Това е положението. И ще си дойдат тия язви и ще си изпълнат писанията, а ние да се молиме. Господи, да избегнем всичко, що има да дойде върху тоя, върху тая земя. Брат Христо е готов да вдигне ръка. Давай, брат Христо, не бой се, смело. Седми. Да. Седми стих, сега те прочете, седми стих, първата права. Да. Хайде, седам да видим. Седми. Защото, по принцип съм го приял, че тук има много тайни, но има някои такива мърява неща, които бележи сега, не знам. Ти ще кажеш, да не изпадам хереш. Е, аз не съм корифей по... Защото падна, правда, да, град, огън и кръв, това е свърхъестествено, това има някаква тайна. Обаче ви какво по-скъв това пише, като за първата тръба. Ангела.
като падна, значи град, огън, развесени с кръв, които бяха хвърлени на земята и една трета част от земята изгоря. Ето белите. Също една трета част от дърветата изгоря. Белите. Така мисля. Изгоря и всяка зелена трева. Не знам дали там тук пише една трета земя, една трева и всяка зелена. Зелена трева е в Стария завет. Не уврежда и зелена трева. Е, да, но тук пише изгоря е, всяка зелена. Това пък е следващия период. И сега всяка зелена трева, това разбере, че на цялото земно кълбо, да не бъркам, нали, да не трябва да че трябва да изгори, какво да остана? Една трета. Ама, не, не, за всяка пише всяка зелена трева. Всяка? Да, така пише. Да, пише една трета зелена от земята ще изгори, една трета от дърветата и всяка зелена трева. Сега дали е една трева? Я виж как е бе. Другия текст е всичка. Всичка, еми всяка. Това означава, че една трета от земята, една трета от дърветата и всичката трева. А па трябва още има вънка, значи не е затървил. Нали аз си го изповядвам, ако бъркам, нали нещо да ме помогне. Абе така бе, брат, чисто. Една трета от гората не е изгоряла още. А, ама и трябва ли? То има пожари, ама още не е изгоряла една трета. Това е нещо. Но мисълта ми е тая, че ние не трябва сега, нали слушам християни, които га, ето бе, те палат горите сега, тия мошеници и грабители да могат да изнасят гората. Че си грабители, грабители са лоха. Хубаво, ама ето в Испания там и същи лица, те ли палат, там в Португалия, те ли палат. Щатите цела, всеки година щатите гори. Идва си времето, когато сега па друга теория казва, че тия отгоре от самолетите пръскат алумини, и той алумини като напече слънцето и пали гора. И да вземем да го събираме, то се предава да сега, го събираме на това. Да. Преди 25 години на този месец аз бех в пустинята в Африка като шофър механик на едни коли. Две неща искам да кажа. Значи, не помня точната дата, но месец февруари беше сега. Сега не знам дали е почнал, почва един голям мюсюлмански празник. Рамазан е, Рамадан е, не го знам какъв. Да. Те през деня нито пият вода, нито ядат. И вечерно време е газ, колите до край, газ, значи там, и да се приберат и чакат да се стъне. И тогава стават най-ужасните катастрофи, ли бе? Да, защо кръвсване? Това съм го видял. И друго нещо съм видял. Като карахме, беше по едно време, 3 месеца, карахме в, работехме в самата пустиня, едно стърче зелен трава не съм видял. 3 месеца. Нали, храната ни си ни кара това, няма. И вече към края на тия 3 месеца имаше арабчета с нас, защото ги взимаха да работят като шофьори, като помощен персонал. И отивам в едно селище, не мога да кажа дали е, как се казва, такова... Бедуини, никой. Там, където има вода, как се нарича? Селище. И едно арабчето и казва така, минаваме в началото на, като влизаме, абе дърво като маслина, като фурма, банани не съм виждал, но фурми има и маслини, но фурми главно, защото един от тези араби, той беше много интересен, не пък либийски араби. Ни донесе един чувал, половин чувал с фурми, да ядеме там на корем. И каза, е тия дървета, моя дедо вика, това е била градината. Обаче сега вика песата виж какво правят. Пясъка, пустинята постепенно се увеличава напред и намалява дърветата. Ето го тук. Как става на това? Нека си постепенно се. Това съм го видял с очите си. И все още там вода има, нали? Те и други изкарат вода. Това нещо се изпълнява, но дали изведнъж, дали постепенно, не знам. И най-вече, тоя месец аз карах един път, това е било в февруари, 93-та година, да не избъркам, да, 92-та, 93-та, значи не 25, 24 години, до година в 25, 93-та година е било. 92-та, е, избъркам, 92-та, извинявам се, 92-та година е било, 25 години точно, карам своята кола, реших без път да пресеча да излеза при машините, защото машините карат по едни такива линии, казват им профил. И аз трябва да съдя какво що е, да си върши работа. И изведнъж пред мен се отвори като една дупка. А карах между 50 и 60 км в час, защото е пясък е мек,
аз бях безпредно, макар че тя е джипа, ма беше повредна и така карахме, да не затъна. И караме така, е така, колата, ледната гума във въздуха, е помна цела живот, увисна във въздуха. И само, аз четех тогава Библия. Само казах, и чух най-голема така, защото когато е дюна, трябва да се извъртиш така, с муцуната напред, да не се обърнеш. А па така по-трудно може да се обърнеш. И една сила в една колата, задържая и я пусна тук в най-меката част на пътя. Тя сринах се с пясъка и долу с навид голам, когато тръгнах по инерция от устора на дюната. Спрех на колене, Господи, благодаря, че ме опази и живота и здравето. Бех се чукнал само левото коляно в арматура, да бъде два дни мина. Значи, колко съм висок, 4 метра, значи, 8 метра, 1,70, 2, 3, към 4 метра, значи, горе над това, толкова беше висока линията. По сметките от физиката, като дали там свободно падане и изстрелно оръдие, трябваше да падна на 13 метра пред това нещо, долу беше като чакъл, а в горе пясък. Остана жив, благодаря на Бога. За тия две неща си спомня с Господа. Слава е, братки. Слава на Бога. И това трябва, Господи, след това иска да кажа. Благодаря на Бога, че ме опази. И толкова е страшно да се каже. Благодаря ти, Бог. 25 години от тогава и съм се молил да не забравя да му благодаря. Бойка, дигаше ръка. Аз, искам да кажа... Кажи. Вчера по телевизията, на трети канал, коментираха съдебната система. Приказваше за съдебната система, за съжаление, не съм гледала от самото начало предаването, но по едно време каза, че може би е добре да се приеме шерията в България. Той човек няма никаква представа от шерият, от... Това е чудовищно и аз мисля да се молим тези хора да се образумяват или те, които измислят там мерките за коригиране на съдебната система, да бъдат хора, които имат представа от нещата. Защото как може по телевизията канализация? Има слободия. Ама представяш ли си пък да кажат... Когато малко преди да си отиде Николай Хайтов, имаше с него едно интервю, да го запомня, и той казва, за нищо не съжалява на тази земя, защото виждам, че всичко става бъркоти и не знам какво. Може би, България щеше да бъде по-добре, ако останеме на Моисеевия закон око за око и зъб за зъб. Това беше думи беха на Николай Хайн. Е, като стане око за око и зъб, какво ще стане без очи и без зъб? Добър писател, чудесен писател, обаче това е него е духа на Антихриста. Той не може да каже да се обичат хората, да бъдат братя, око за око, зъб за зъб. И тогава вика, няма да има толкова престъпление. Антихрист е човека. Целта на исляма е това да завладее света, шарията да стане. Ама сила бе, това е. Това са провокатори. Няма да стане, обаче... Искам да отговоря на сестрата. Преди време ми изпадна еробик и се в интернет една, да нарече статия, храм без Бог. И вътре, дълго време не бях четех, адвокат коментира законодателството в България, създадено след промените. Накратко, махната е думата правда и справедливост. Той каза така, някаква тайнствена ръка е махнала правда и справедливост и оставила правото на силата. Който иска, ще му го праща по това, да си го чете. Добре. Друг има ли някой да каже нещо? Стори ми се, че ти каза нещо, че си сгрешил за загиналите в оня период. За какво? 20 век загиналите. В България. Не, целият свят.
Целият свят. А за България беше казал, че 25-та година и там, нали, които са пострадали от атентата. 200 души. Така. Марата каза, че били 300. Някой, няма значение толкова точно, но след това по-късно, в периода между примерно септември 44-та и сега беше 1 феврари, в 1 феврари избиват най-регенти там, генерали, всякакви такива. В този период десетки хиляди са избити. Така както ти помниш за камарци, че са искали норма и някъде без норма и над нормата са избивали. Някои са изкарвали. Комунисти са избивали интелигенцията, действащите хора, живи, такива полезни хора за България. Избивани са, защото са с висше образование, защото са учители, защото са полицаи, банкери и всякакви други служители. На едно събрание. Георги Димитров е казал на комунистите. Интелигенцията трябва да се унищожи. Комунистите има опасност да им вземат властта само интелигенцията. Затова интелигенцията трябва да се изтреби. Умните ли? Умните ли? Човек със средно образование на мои близки, дядото, със средно образование обаче служител в банка. И той човек е преследван през целия си живот. Защо бил е банкер? Защото е бил служител в банка, но той не е някакъв финансист или директор или нещо, обикновен служител. А бил обикновен служител. И е работил само като портиер, като кюмюрчия, като такъв, като обикновен общ работник, само това са му допускали. Останал е жив, това чудо. Е, това останал жив. Да. Ой, братовчет, нали, баща му, ние сме братовчени, неговата майка и моята майка са сестри. И ми чете неговото досие там. Баща му също е работил в банка, ама той е бил средно образован, едва ли имали средно образование. И вътре като са го нарисували, а той е заболекар по професия. И идва, вика, в неделя на работа, вика, тук да печели пари и да взима пари от... А той каза, аз и отивах задължен век, по време на комунизъма ние имахме дежурство. И аз неделя идвах на дежурство. В Негушево е бил там за молека. И, ама такива работи аз ти забравих. Ама като го наплюл и вътре вика, ти така ли ме познаваш? Ме? Е, това какво е? На мене са писали баща ми, баща му на Петър Лъвен бил висше офицер от царската армия. Абе, татко, кога си бил генерал, бе, къв си бил? Ама, висше офицер от царската армия от майор нагоре. Да. А баща ми е с трети клас по-старому, или сега чака седми ми. Седми клас, образование. Може да стане майор. По това време. По време. А какъв е бил? Истината каква е? Истината, че... Еми, истината е, че е бил такъв инструктор по автомото. Това се казва не лъже свидетел с твой. Не лъже. Деветата. А той като младеж е бил такъв ковач. Нали там има чирак, калпа, имаше майсторство за ковач. Свидетелство, да. Свидетелство за ковач. Това му е била професията през комунизъм. Виш офицер от царската армия. Ами, и му казвам, един полковник там беше заместник партиен секретар на Пети район. Иван Дончев. Викам, Иван Дончев, познаваш и баща ми. Е, как бе, ние сме приятели с баща. А ти помниш ли някой баща ми да е бил офицер от царската армия? А бе, какъв офицер, ба Иван офицер от царската армия? Ама викам, така ви пише в досието ми. Ти си заместник партиен секретар. Дай да ми оправят, аз така ще ти върна цял живот, че баща ми е бил офицер от царската армия. Той вика, не може. Трябва, вика,
Не знам какъв е бил то Милко Тарабанов. Некъв Милко Тарабанов имал. Да внесе в Народното събрание предложение да ми разгледат досието. Абе как Народното събрание заминава с тези глупости? Еми вика не може, това е положението. Това е Народно събрание. И колко народ така си е вървел с... Обаче път това може да е било за хубаво, защото някой син на царски офицер, като е видел, че аз съм син на царски офицер и е работил бакалка, я това да го прати ви до Швеция. Я да го пратиме, да се разходи. За репресиран брате. А? За репресиран може кандидат. А, кандидат. Не съм репресиран, какво репресиран ума? Да се молиме за Русия и Украина, че пак са се сбили и пак има жертви. Има жертви Русия и Украина. Ами има употреба на стратегически ракети срещу хора. О, вече... Значи като... Такива, с които големи военни обекти се поразяват. Да пази Господ. Еми да ги вразуми Господ, че се молим, защото много отдавна, по време на комунизма ми се каза молете се за Русия и Украина. Русия и Украина. Аз го казах на бачите, Киро, те ви, е, ние оправиме България, сега се молим за Русия и Украина. Сега пък ми се каза да се моли кръвопролитията в Москва, в Русия да бъдат по-малко. Те не са почнали. Да бъдат по-малко кръвопролитията. Пак ще се отбили. Не, за друго става пас. Ще видиш, поживем, ще видим. Господ да вразуми и стари нови управници да престанат да се сипват народа. Амин. Амин. Да престанат да лъжат, защото... И да крадат. Брата и тия деца зад управници. А, има други задно правили. Те се броят по правилници, продавето всичко е записано. За Огненото езеро пише, а там ще бъдат всички, които обичат лъжата и лъжат. Обичат лъжата и лъжат. Така че тия хора да се молим, защото ги грози ги страшна опасност. Да горят в огън. Като продължават да лъжат. А днеска е 5 години от трагедията в Бисер и няма нито един осъден, нито един... Коя трагедия бе? Бисер, дето на наводнението. Не бе. Дето има 10 убити. Язовирна страна там, се скъсали. Абе да ни пази Господ, да ноги вразуми Господ, защото сега като почва да се топат снеговете са много, то ни източат язовирите. Те са ги източили, ама... Господи, ти слушаш, ние говориме върху събитията, говориме върху откровението, говориме си за това, което става и в нашата страна, и в Русия, Украина. И ти казваш, че си пише книга, за всеки един от нас какво му е отношението към тия събития. Ние не можем да ги спреме, но те молиме да ни опазиш. Амин. От всичко, което има да дойде върху земята. Алилуя. От всичките тия бедствия, които ще бъдат напратени от твоите ангели. Амин. Да ни опазиш нас и домовете. Амин. Да, Господи. Слава да бъде на името ти, Господи, и вярвам, че ще ни опазиш. Алилуя! Слава Тебе, Господи, и благодариме Ти. Моля Те, Господи, нито един от присъстващите на това малко събрание, на това малко стадо, да не отсъства от Твоята вечера. На небето, от Твоята сватба с Твоята църква. Ако има такъв, който не е със сватбена дреха, молим те, помогни ни сега да се преоблечем. Помогни ни да се осветим, да се очистим от Твоята кръв. Ние знаем и вярваме и изповядваме, че спасението ни е даром. Ти ни подаряваш спасението, но искаш от нас след спасението
да има дела, които ти искаш според твоята воля. Да изповядаме името ти, да хвалим името ти, когато ни благославяш, когато ни изцеляваш, когато ни спасяваш и да ни освободиш от всяка атака на дявола. Амин. Господи, ние те молиме да ни обадиш този демон на рака. Амин. Да, да не се докосва до телата ни, до телата на роднините ни, до телата на близките ни и до телата на нито един християнин. Амин. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме ти за тия, които вече са поразени от този демон. Дай им сила да се изповядат, дай им сила да се отречат от наследствената обремененост. Дай им сила, Господи, да изповядат и достават греховете, за да се изпълни Твоето обещание, че ще ги цариш от всяка болест и от всяка немощ и от рака. Да, молиме те за Захари, който има проблеми сега, когато бъдат занесени, той, когато бъде занесен този предмет върху тялото му, смамри този демон. Амин. Унищожи този демон. Амин. И възкреси, Господи, всички увредени клетки в тялото. Да, регенерирай, възкреси го за нов живот. Амин. Амин. Молиме те, Господи, и за Димитър, и цари го, благослови го, благослови Страгинка. Молиме те за Теменушка, за брат Георги, за Петя. Докосни сърцето й, докосни духа й, Господи, да се покае, да извика към Тебе, съкруши гордостта й, Господи, и помилвай и Ралица, и Павел, и целия им дом. Моля Те и за Теменушка и Николай, помилвай ги, Господи, и там в този дом. Знаеш, че това е трагедия с тия две хубави момичета, болни от шизофрения. Ние те молим и за Емилия и за Кристина. Господи, мощен и силен си да смъмреш тия бесове, да напуснат телата им. И те да се свестат, да се опомнат и да ги промениш. Господи, за да се прослави името ти в този дом. Милост, Господи, за Васил и сестра Цецка и цари подаграта. Възкреси го за нов живот. Господи, молиме те за всички Твои люди, за всеки един от нас, за домовете ни, за близките ни, за ония, които са в чужбина, като Антоанет, промисли за бъдещето им. Молиме те за ония, които не са семейни, момчета и момичета, които ги искат да създадат семейства, събери ги с подходящи другари, вярващи, да създадат, Господи, семейства, благословени от Тебе и да има мир и благословение в такива домове. Господи, молиме Те, благослови ни, помилвай ни, благослови страната ни, народа ни, разумявай управниците, да не воюват и да не разделят народа, и да настройват народа едни срещу други, но да се свестат, да се опомнят, Господи. Амин. Милост за църквите, милост за свещеници, за пастири. Помогни им, Господи, да не се правят на герои, но да изповядат ония, които са били агенти на държавна сигурност. Да излезат пред народа и да кажат: простете ми, народе български, че съм ви предавал. За да ги помилваш, да ги спасиш. Защото чух от небето глас като гръм, който каза: наказанието за предателство е смърт. Господи, тук става дума за не физическата, за духовната смърт. Дай им сили да се опомнат и да се покаят. Господи, милост за нашите сънародници, които са по целия свят, които имат проблеми, помогни им с работа, да си намерят работа, квартири и други проблеми, най-вече им давай здраве и сили и пази ги от всяко зло. И помогни им там да намерят Тебе, Господи, да се върнат, ако са отишли атисти, да дойдат християни. Амин. Слава да бъде на името Ти.
Молим те, благослови свещениците, които служат на това място тук. Тях и домовете им, и семействата им, и роднините им. Господи, употребявай ги на Божията нива. Молим те, Господи, и за този човек Огнян, който с нощи изплака пред мене. Не иска да чуе, да чува, да слуша. Промени го и той има някакъв психичен проблем, но е на улицата. Смили се за него, Господи, и промисли да се прибере при рода си, при роднините си. Или промисли за работа, да си изкарва работата. С нощи говорихме и му каза, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Е да, така е писано. А на него не му се работи и затова те моля ти да промислиш и за неговия живот. Амин. Господи, сега те молим да ни разпусне с Твоя мир и Твоя мир да пази и стража, и номовете, и на сърцата ни. Амин. Молим те да минеш от глава на глава и от сърце на сърце сега и да ни докоснеш. Амин. И Твоята сила да протече през телата ни и да изгори всяка болка и всяко страдание. И цери ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те за синове, за дъщери, за внуци на Твоите деца. Господи, помилвай ги, привличай ги към себе си, пази ги от света, от изкушението, от съблазните. Където и да отиваме, бъди с нас, Господи. Ние Ти благодарим и за брат Христо, че си го опазил от тая катастрофа и мен си ме опазвал от няколко катастрофи. Благодаря Ти, Господи, Твоят ангел ни е пазил. Нито един да не пострада. Пази ни по пътищата ония, които са водачи на превозни средства, пази Твоите чада от демона на катастрофите, за предима да няма достъп до Божия народ и до чадата Божии. Господи, моля Ти за всяка тайна и явна молитва. И цари сега сестра Гинка, и цари гърлото й, и цари Лора, премахни главоболието й. Молим Те, Господи, за всеки един от нас. Помилвай ни и благослови ни да си излеземе от тук. Помилвай ни и благословени. И всяка тайна молитва, която брат или сестра изнесоха пред Тебе и казаха, Господи, моля Те, дай сила за изпълнение на желанието им и отговори на молитвите им. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молим и като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лоша, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, Единородният, Рожден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца и чрез Словото всичко е ставано, който заради нас човеците
и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплотил в Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разно за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Свети Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклани и го слави на равно Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете и да има видения, да ги чуеме. Нито един от нас присъщите да не отсъства да отсъства на сватбената вечера. Да, сватбената вечера. Така аз си мислех, не, да говори и нашия син, то ще ходи да повярвай, ти ще спасиш ти, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома. Как става, това не знам. Как става и как ще стане, не знам. Но видях се с мене, защото аз като атеист, да не кажа антихрист, не си кръстих децата. Обаче като повярвах, така на събранието идват и те сами пожелаха, защото бяха големи. Едно по едно да и се кръстих. Сина ми просто около него, той издълго коса, китари, не знам какво, що Господ така позволи някакви приятели, около него почнаха, той умре, он и умре, и той почна да се услуша такъв. И попадна млад човек, който завършваше, не знам, семинария или академия, не знам как. Който със свещеник учеше, стараха приятели. Той беше му дал един куп православни книги, там молитвени си, той дой. И ден викаме, татко, аз съм решил да се кръста, викам, добре ли си? И се го кръстиха, е там на зал фестивал, там на Баира, там се... Света Тройни. И свещеника малко така забрал съм му един от той. Възрахте. Те са двама, трима там, като си това високия лек. Как се казва? Йоан. Той е млад Йоан, бе. Той е било преди време. Той се кръсти преди повече 10 години. Еми точно от тогава. Ме тогава той не беше много. Става въпрос, че се малко ще държи, вика бе. Той поне сина ми е с по-голем крак и той, когато голем човек към тават, един леген вода да стъпи в легена и отгоре го полива. Така е. Такъв ли ме е обичай? Да. Абе, дойде вика един по-голем от тебе, не мога да сварна краката, вика в легена, не мога да вика. Въпросът беше, че се кръсти, той, негове приятел му беше кръстник там, кръстник му беше, се отричаха това мама. И след това съкръщението, като почнаха в Рапония Галитки работи, не друга си ги разправя. Но въпросът, че е жив, другото, че е здрав. Да. Дъщеря ми, по-рано преди него искаше да кръсти. И не може, и не може, и не може се пречка. И чак отиде в Америка, там, в кой град беше той, дето е в Калифорния, не. Който е, се казва сам, Свети... Лос-Анджелес? Лос-Анджелес. Там е от Българска православна църква. Ами и там се беше кръстил. Да, аз съм го изпитал това, повярвам, ще спасиш ти думите. Аз не казвам, че те са спасени. Те за момента... Така е. Те сега, аз им... Какво да им говоря? Господ ще им говори повече, че те трябва да устоят това нещо. Но аз не би ги кръстил и Господ ми прости и той вложи да се кръстил. Абе, тръгнем ли по този път Господ... Те за това повярвам, ще спасиш ти думите. Аз много го уважавам просто. Много го уважавам. Като първото му те е второ глава. За двете дъщери, брат Петър, като се молише,
Цигулка, така виждам инструмент. Да. Едяна цигулка и като види още една втора, ама не ги виждам не в ръцете на човека, а две цигулки, като ги виждам. Хайде. Искат ли да се налагат една на друга? Налагат. Е, всеки иска да бъде първа цигулка. Да. Първо искам да благодаря на Бога, че ми помогна финансово да реша един здравословен проблем. Дълги години продължаваше това, но накрая ми помогна да го разреша и се чувствам доста по-добре. Благодаря на Бога. За... Когато се моли за опазване от язвите, на всеки един от нас, вярващите и присъстващите, ми се дава съдържанието на Псалом 23. За Петя, значи виждам едно момиче, но не му виждам лицето. Със светло бежела блуза и отляво е един от знаците на картите, мисля, че беше пика, дама пика. Пика или спатия. Едно от двете, черен знак. Да не викат дама пиката, защото момиче... Не, а? Не. Ученичките се занимават дама. За... Панчо, и чакай малко. Да. Нали, брат Иван и сестра Мария идват до Луна. И аз питам дъщеря. Абе, за да си на това да реже, чува гласове, нещо в главата и бръчи, да не сте викали духове ли? И тя се обажда страх. Не, тя се е родила в църква, тя така. Абе, викам, чакай сега теб, не те питам. Тя е в църквата е родила. Други окултни такива, едно след друго, едно след друго, пият, не, и като издрева, и като падна главата и се удара от масата, и какво ти стана, бе? Какво ти стана, бе, Ани? Какво ти стана, страмари? Нека му остави. Молчи се, а нека да пореве малко. Порева и после викам, бържи си сълзите и викам, какво стана, бе? Ами викам, ти като ме питаш и аз викам, не. Изведнъж блесна, вика една светлина зад тебе и виждам Исус Христос. И около него ангел. И викам, Ани, много те обичам. Ама не мога да ти помогна, докато лъжиш. Не мога да ти помогна. И викам, викахме тя, сестра. Как може да викам? Абе, млъкве, бе, викаха. И знам дали го знаете, професор Денев. Беше на... От Богословския факултет. Моля? Иван Богословски, Иван Денев. Аз бех от тех, покани ме на гости. И по едно време Клементина дъщеря му пристига, ученичка беше тогава. Клементина, къде ходихте? И тук бехме в градината, в беседката. И какво правихте там? Еми, викахме, вика духа на Хитлер. Абе, как че вика не духа на Хитлер, бе? Аз уча тук, аз не съм научил дъщеря. Еми, татко, искахме да питаме, да видим дали ще има война. Дай, гледай мъка, ученички, девети клас. Да питат Хитлер, дали ще има война. А затова, ето, питайте ги. То трябва някакви си дипломатично да ги попиташ. Така, като питаш като сестра Мария, трябва... Не съм. Не знам, не мога да кажа за пет. Ама попитай, а некога не сте ли викали дама пика? За търсещите партньори виждам жени облечени в народни носи и да играят хоро. Е, виж, има сватби си, хоро. Другарите, не партньори, човече. За предателите, значи виждам една ръка като от робот, която се удължава и става все по-дълга. Ще ги застигне, може би, възмездието, не знам. Жал ми е, защото тия хора ги наблюдавам, нали, тия пастири де се оправдават, ама така беше, ама ние бехме, ама ние страдахме. Ами, вися, аз съм минал там и затова не им вярвам.
Защото мен са ме заплашвали, много са ме заплашвали. Обаче не са ми ударили ни един шамар. И са, те един път заплашват и после станат такива любезни и ти предлагат. И ми предложиха. Виж сега, Петър, да минаваш за Лондон, да учиш 6 месеца английски език. Връща се, научил си говоримо езика. Отиваш отново 6 месеца и учиш библейско училище. Връщаш се и те правим пастир или на 50-та църква и на конгрешанство. И викаме, какво трябва да направя? Ме викат, тук е един подпис, бе, момче. Абе, един подпис, бе. И един подпис за мина за Англия. Къде да подпишем? Еми ето тук, прочетете ми го, какво пише. То другарът началник на държавна сигурност. Другарът началник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам да изпълнявам. Обещавам да изпълнявам. Безпрекословно. Всички ваши заповеди и наредби. И подпис. И подпис. Интересно, че от другата страна, аз знам, че там, дето са датите, там да се разпише. И аз гледам листи и викам, Петре, той подпис ще ти осигури квартира в Ада. И викам, няма да подпиша. Защо? Няма да подпиша. И след една седмица, Тинко Желев и Павел Иванов заминаха в Англия да учат английски. И били ги насилени, били ги заплашвали, били. Защо? И за да се върнат и станаха пастир. Нали, Бог да го прости. Павел Иванов, той върна се и се разболе. Оттам той да е болен. Един Кожелев и двете му съпруги починаха. Кожелев, тя се разболе от рак, почина, ожени се за други, тя почина и той и почина и сина му от рак. Това са му били знаци пред това. Това са му знаци, белези. Той е ревностен за Бога. Не са го насила и насила. Предлагат ти. Това е лошо, защото там пише молба. Да. Разбираш? Моля да бъда прият за служител на държавна сигурност. И те сега по телевизията игра се оправдават. Бех много насила, страшна работа. Да. И ме е страх. Не ги съда, казвам, за да се спестат, защото тия добри хора ще идат във Ада. Аз го чух от небето със страшна сила от небето. Наказанието за предателство е смърт. Това е положение. Ама ние сме се покаяли. Покаял се е румънският патриарх. Точно. Нали чули сте за това? Да. Излежва по телевизията и казвам. Народ е румънски, а аз съм бил агент на секуритате, не мога да бъда патриарх. Подавам си оставката. И народът тогава каза, ти си точно за патриарх, защото говориш истина. Ти си за патриарх. Казвам. Така, за Огнян. А, видам едно малко рошево, светло, кафяво куче. Тича. Абе, интересна работа, преди да дойде, аз сънувах сън, че в коридора, коридора ми там, не идвали сте у нас, пред вратата на тоалатата лежи едно куче. Обаче бяло куче. Сега куче тук е най-добрият приятел. И той идва с нощи. Към 9:30-10 и вика, мокър сън, срутило му се е къщурката там, няма къде да спа. А моля ти се, отвори ми мазето, ще спа в мазето. Ами как спиш в мазето, бе? Нали, веднага ще те арестуват, утре и че си влезнал вътре да крадеш от мазето. Ето тук ще легна в коридора, ето тук. И сочи, дето видях белото куче. Ба няма да легнеш тук в коридора. Защо така? Къде си? Почнах да го разпитам, от тук, от там. Еми на това да рече съм, а крие, не иска да каже, викам, имаш ли така лична карта, имаш ли адресна регистрация, имам, имаш ли това. Кажи ми сега, какво образование имаш? Абе не е важно образование.
Абе, чувал съм за тебе, че си завършил богословския. Не се срамувай, бе, че като богословския и си на това те рече. Кажи, не е важно. И нещо не знам Господ да ми даде тълкование. Аз съм вън куче, той иска да легне там до вратата, сега той вижда, той не знае нищо пак. Пак се рува някакво куче там до вратата. Какво прави куче? А не е пророк. Куче, той е пророк в Стария Завет. Пророците са беззъби кучета и не знаят да лаят. Пише някъде пророк, защото не знаят да лаят също врагове. И все пак ми е жал. Ако не ме приемеш, вика, е там до стената и сутринта ми се обажда по телефона една сестра и казва, бе, бапете, интересен сън сънувах, че с нощи един някакъв човек ни търси там и легна, седна, вика, и се опре там до стената и седи там пред един блок. Тя нищо не знае и може би всичко се отнася за него. Той търси работа, ако може да гледа някой възрастен мъж или ако може да работи като охрана нещо, ако има някакви несъвърсти. Но, добре, продължавай. Така. За да минеш от глава на глава. Святия Дух и да ни изцели. Да. Пиано с отворен капак и се вижда клавиатурата. Черно пиано. Роял е, ако може да се отваря капак. Губен е това не е. А? Капак на кавиш. Да отвориме капака, за да може да мине Святия Дух. Да му отвориме сърцата си. Така, за опазените от катастрофите букет цветя. Трябва да благодарим, защото много често минаваме на коса. Или както Димчо вика, на една ламарина минах. На една ламарина, тогава трябва да кажа, Господи, благодаря ти, че му пази. А това става много често. И Бог ни пази. Така, за да изцериш болните, тук спомена някои сестри, излучи на радостна музика. Радостна музика. Празнична музика, ще има интерес. Да кажа, в събота, говоря брат Петър, полуболен съм, да му кажа да заизмрът вирусите и сега съм почти здрав. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Върху да благослови свещатниците, които са тук. Тук, да. И бях върху на глава, на предето си на лъвска. На лъвска глава. На лъвска глава. Като му предече, че е на лъвска, това беше човек. Еми, лъва от юдивото коляно, който отвори запечатената книга. Значи... Лъва е самия Исус. Да. Е, добре, значи тук е Господ. Амин. Той е на всеки ден, където се събрали в Неговото име. Веднъж не успях да кажа, а ти се молиш за крадените неща в домовете ви. И аз видях едни черни зъби стиснати. За кой това? За крадените неща в домовете ни. Това беше преди няколко години. Да, които крадат. И видях едни стиснати черности. Такива обаче много удобни. И първо нещо като черешът се беше допряло. Въпада видях, че е като стъклено топче, такова прозрачно, бяло, светло такова. Еми, това е, Господ ти удари кръците, удари троши зъбите на нечетивите, казва Цардови. Тия дето крадат от християните, разбият домове и така нататък. Си ги ухапе змия, това да спрат и да не посягат. Аз не знам защо са ме разбивали. Това нещо са търсили, аз им казах, защото всичко беше разфърлено, шкафове, извадени книги, не е такова беше.
от гардероба всички дрехи на килима става. Търсили са нещо хората, какво търсят? Да ми кажат, да се обади някой, да кажете какво търси, да ви го дам, бе. Може би, аз си мисля, че две неща може да търси. Първо, епикризата, с която съм изписан от болницата за професионално заболяване, в която пише здрав и трудоспособен и са разписани 20 лекари. Отравянето когато беше? Моля? Отравянето. Отравянето. И от тогава от болницата аз отидах в поликлиниката и казах, моля ви, не съм закусвал, замети ми кръв и урин. И сутринта пристига там районната лекар. Вие сте много зле, кръвта ви е много зле, веднага трябва да постъпите в болница и аз си давам епикриза. Здрав и трудоспособен. И може би се търси и тази епикриза, ли, де да ги знам. Другото нещо е... Да я махнат? Да, защото тия доктори трябваше да ги напиша на един списък и да им кажа, ето вижте какво сте се разписали, 20 души лекари. Той при вас постои списък? Те са им заповядали там да ми напишат. Другото е, че имах една книга, в която аз съм ви казвал една вечер, току-що век повярвал и коленичих да се моля и казвам: Господи, за какво да се моля? За мене си? Ми това е егоизъм. Ти се греви за мене, ако чета словото и изпълнявам, нема какво да се моля. Ами за моите роднини и приятели, това е егоизъм, косвен егоизъм. Обяснявам на Господ, че това е косвен егоизъм. Викам, сетих се, ще се моля за враговете. Мисля, Господи, аз нямам врагове. Нямам врагове. И като се наводих едни врагове, и само пиша в една тетрадка. И чувам, запиши и тоя, запиши и тоя, запиши и тоя. Нали идва един брат Иван на Калоянов, преди години в Войнев. Запиши и Калоянова. А Калоянова беше партийна секретарка на 6 септември. Не съм нито я знам, нито я познав, но явно тя е дала сигурно молбата, не молбата, а предложението в Стопанския съвет да ме уволят. Запиши и нея, Калоянов. И сега този списък стигна 170 души. И аз почнах да се моля. За тоя, за тоя, за тоя, може би 5-6 души се покая. Другите около 80 си заминах. Заминаха си един след. И в мен па дойде такъв ужас, викам, Господи, спирам да се моля, ако ти ще ги трепеш всичките тия 150 души. По-добре да си живея. И аз се чудам за какво да се моля. И как да се молиш? И как да се моля? Господи, благослови ги. И той отива да ги благослови и ги намери в греха и ангела ги шамароса и се оправя. Понеже, нали, ти вика за всички човеки, ще се молим. Ти не си ти, словото го казвам, молете се за всички човеки. Не каза как? Ама как, защото за грабителите съм. Ние се молим, и Бог праща ангелите, и като ги намери, че крадат там, и ще ги шамароса и се оправя. И аз се моля, Господи, не ги убивай, а ги преди лекари да лъчат, ама да лъчат от България там, там да правят. На Южния полюс. Отдави ни от нас, от тях. На Южния полюс, на Южния полюс. И вече ще дори в мене да почна да ги кълна, ама не искам да ги кълна. Ами съжалявам, че другарката Калоянова и той Иван каза, тя ми е братовчетки, е починал. Той я е намерил там в... И сега, този списък и тази тетрадка изчезнаха. Може би нея са я търсили. Нали, с списъка на враговете. Ма те не знаят, че е такъв списък. Моля? Те не знаят, че е такъв списък. А, не знаят. Не, то си пише само името. Той е, той е, той е, той е. Без да знаят за какво става. Точно това, да. Има нещо за криси. За? За криси.
Когато се моли за нея, нали, да я, да, да я освободи Господ от беса, една връзка, така, нещо навързано на възел, като тия индианските писма, те, нали, пишат с едни като камъчета, ама са на връв на дяната. Да, и такова оранжево-червено на цвят, т.е. такива камъчета, които са вързани някаква като панел. Абе, нещо е направено на това обича. На Кристина. Това е индианско. Това е нещо, да не казвам, ромско. Да не е цигански, да е ромско. Те занимават тия ром. А нещо за вас имало, намирали ли сте вие дома някакви работи? Те от малки ли са така? От малки. А срещу тебе да е имало нещо? Срещу тебе ли? Срещу Николай? Не, ние имаме разнесено обременето. Аз съм била дома от епилепсия. Тя била чуди. Вчера, днеска сутрета ми се води една сестра и ми разказва, че и тя има проблеми с психиката. Имаше много проблеми, сега е добре. И си е спомнила, че е изживяла един ужас. Тя се къпали там с сестра си некъде и сестра е започна да вика помощ, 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 но тя мисля, че се шегува. Взела някаква топка и тръгнала към нея, по реката изведнъж потъва водата, залива е водата, тя изкачва, малко се подава и загуби клика сознание. И после се видяла, че на брега я събудила се, че я носи някакъв мъж, почнал да я, нали, там да изкара водата и се я спасили. И е възможно от този ужас, нали, от лукавите духове, в такъв момент атакуват, нали, при катастрофа, при стрес, при и тия духове на страх. Атакуват. Човек имаше на учение, улица Богдан, там до... Не се молихме за опасните пътища. Вчера в Ечемишка е паднало осветително тяло и убило човек на място. На това, в една кола. Те има много опасни тунели, тунел, пътища и загиват хора. Ами не знаем откъде. Откъде може да падне нещо, откъде може... Не може да се опази. Има един пример. На времето съм го слушал. Един човек се разхождал из пазара и видял смъртта. И тя му казала, имаме среща с теб. И той се качил на един кон и побегнал. И бегал, бегал от смъртта, бегал, бегал, бегал и стигнал до морето. И натам коня не може да беги из морето. И казал, седнал на един камък и казал, ей, бегнах от смъртта. И някой го тупнал по рамото, гледа смъртта и тя му каза, точно тук имахме среща с теб. Не може да избегаш, ако Господ ти каже, като стана земетресението във Вранча и народа като побегна, и аз имах гости, мексиканци, квартиранти, и те викат, Питър, ама ти ще бягаш ли? Викам, няма да бягам. И всичко бягам. Вика, у нас от Мексико стават много често земетресения, ние сме свикнали. Вика, и къде да бегам? Обаче имаше, бяха довели един арабин. Не имам нищо против арабите, но той арабин Самир, като се мушна под масата и ни разбута, и надолу по стълбите разбута народа и отиде там на поляната, пред нас на поляната. И ние слезнахме долу, и Мирия му вика, Самир, ела тук, да дойда, вика и да ме затрупат панелите. Не бе, ела тук да те питам нещо, бе, не бой се, нали сме отвънка вече, нема да ни... Той да не кажи, вярваш ли в Аллах, вярвам. Ти имаш ли душа? Имам.
И ако Аллах каже на един ангел, иди ми донеси вика душата на Самир, къде ще избегаш? Абе, нема да избегам, а глупово тука, па въз под панелите да ме затруба и да се мъча под панелите. Къде ще избегаш, бе, човек? Така че, Панчо, къде и да бегаме, ако Господ каже, иди ми донеси душата на Петър Вел, къде ще бегам? Къде? И в първа глава се вълчете преди няколко седмици. Имам ключовете на смъртта и аз. Да, те са в ръцете му. Смъртта и аз е на ком? Ключовете са в ръцете на Всевъгъщия Бог. Но по-важното е, че има за Царството Небесно ключ. Това отделно. И на един друг стих има, който казва, че няма как човек да има власт над деня на смъртта. Човек няма власт над деня на смъртта. Ама не трябва да изкушаваме Бога, пък и да не се, да от друга страна пък да бъдем немърливи и да не си пазим здравето, защото трябва да Бог ни е дал разум. Да внимаваме на живота си, да пазим здравето си. Ами добре, друг има ли нещо? Щеше да кажеш за Бога. Емилия, Марта се обади, ще ти се обади Марта. Да. Добре. Улица Болкан. Моля? Щеше да кажеш нещо за улица Болкан. За улица Болкан някакъв случай щеше да кажеш, ама... За кое? За улица Болкан. А, вие ме прекъснахте. Да. Улица Болкан, тя е срещу... До Черкова. Да, до Черкова. Успоредно до Черкова. Да. Обадиха ми се от улица Богдан, отиваме ние с Тови Караколев, там. Едно дете, аз дете е момче, като Владо така младеж, леди напълно парализиран. И какво стана, кога се парализира? А вика катастрофира, той караше колата, неговият приятел, който беше до него, починал в катастрофа. И там, от тая катастрофа, той се парализира. И сигурно нещо е повреден, гърбначен стълб или нещо друго. Нищо не му е повреден гърбначен стълб, той се го е бързал някакъв такъв демон. Дай да направим сега отричане по мирния договор. И майката веднага си съгласи, прави го отричане по мирния договор, това. Добре, обръщам се към бащата, да направим и с вас същото отричане. Абе, какво отричане, бе? Ние ходихме по гледачки, по брачки, екстрасенци, те не помогнаха, ние сега отричане. Ние отричане. И към добре, ти... Нали видя какво направи съпругата? Да, е толкова е трудно, бе. Толкова е трудно да кажеш, отричам се от греховете на баба ми и дядо ми. За какво ти са греховете на дедо ти? Ви тия грехове са върху сина. Не от това. Добре, не от това. Ако не се викам, покажеш и не сключим мирен договор с тебе, от тебе идват грехове в това момче. Ние ставаме и святият. Добре, айде ще го направим. И аз говоря това отричане. Отрече се той, нали, когато се прие Исус, така за мой личен спасител, царител и така нататък, спрех ми той. А, стана нещо, бе, го лекар. Стана нещо. И сина му каза, трябва да тя за туалета, той го фана така, е така го фана в леглото, така го фана, издигна го и го завлече в туалета. Не мога, влачи се, но така. И ние се молихме с Томи Караколев и след два дена се обажда майка. Брат Петре, сина ми стала сутринта и се разхожда, все едно нищо не е било. Все едно нищо не е било. А толкова е трудно да кажеш, отричам се от Сатана. Ама много е трудно. За оне, което е вързан, много е трудно да кажа, отричам се от Сатана.
Така стана на улица Богдан, аз съм запомнил улицата. Ние сме на улица Богдан. Ми да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата на Господ на това място, Амин. В град София, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи!